Здравейте, YouTube! Сигурен съм, че повечето от вас не са чували за може би най-опасния в историята фетбърнър, използван за отслабване, а именно динитрофенол. Добре дошли отново в Аз Фармацевт. Днес се гмуркаме дълбоко в изчерпателната история на едно химическо съединение, което има тъмно и опасно минало, а именно динитрофенолът или така наречения DNP. От скромното му начало в лабораторията до известността му като смъртоносно средство за отслабване, това е неразказаната история на динитрофенолът. Откриване и ранна промишлена употреба. DNP е химично съединение със сложна история и е синтезирано за първи път в края на 19 век. По това време неговите уникални свойства го правят основен кандидат за различни индустриални приложения. Първоначално динитрофенолът се използвал в производство на багрила, експлозиви и пестициди, поради неговите химични свойства, които включват способността му да освобождава голямо количество енергия, ранни медицински приложения и приложението му за отслабване. В началото на 20 век учените се задълбочават в мистериите на метаболизма, опитвайки се да разберат как човешкото тяло превръща храната в енергия. В слабо осветена лаборатория химик на име Морис Тейнтър е на път да направи пробив. Един ден в малка стъклена колба Тейнтър комбинира няколко химикала, включително динитрофенол, съединение известно със способността си да освобождава енергия, когато се окислява. Той дори не подозира, че тази смес е на път да разкрие нещо изключително до този момент. Докато Тейнтър нагрява сместа, той наблюдава значително увеличение на метаболитната активност. Разтворът започнал да бълбука и да отделя топлина. Тогава той осъзнава, че се е натъкнал на съединение с потенциал да засили метаболизма и да насърчи загубата на тегло. След това динитрофенолът започва да се разглежда като средство за борба с затлъстяването и метаболитните нарушения. Изследователите започват да изследват неговите възможни приложения и тогава динитрофенолът се появява като помощно средство за отслабване. Популярност като помощно средство за отслабване. Свойствата на динитрофенолът за отслабване привличат вниманието и той бива рекламиран като помощно средство за сваляне на излишните килограми. Свойствата на динитрофенолът за отслабване придобиват голяма популярност през 30-те и 40-те години на миналия век. Бива рекламиран като чудотворно средство, привличайки бодибилдъри, спортисти и всеки, който търси бързо решение за загуба на тегло. Поради голямата ефективност и бързите резултати е било трудно да се устои на динитрофенолът. Възникващи опасения за здравето и безопасността. С времето употребата на динитрофенол нараствала, затова нараствали и съобщенията за тежки странични ефекти и смъртни случаи след употребата му. Потребителите изпитвали хипертермия, което е опасно повишена телесна температура, органна недостатъчност и смърт. Регулаторните органи, медицинските специалисти и обществените здравни организации започват да бият тревога. Но защо динитрофенолът е толкова опасен? За да отговорим на този въпрос, трябва да разгледаме бързо неговият механизъм на действие. Механизъм на действие. Динитрофенолът нарушава процеса на окислително фосфорилиране в митохондриите, който е основен клетъчен механизъм за генериране на аденозин трифосфат АТФ, основният източник на енергия за нашето тяло. Механизмът на действие на DNP ефективно повишава скоростта на метаболизма и разхода на енергия, но на висока цена за обща енергийна ефективност и риска от прегряване на нашето тяло. Това нарушаване на нормалните клетъчни процеси е причината динитрофенолът да се счита за изключително опасно вещество. Забрана и регулиране. Отговор на тези опасности, много страни, включително Съединените щати, въвеждат забрана за динитрофенолът в каквито и да било добавки или продукти за отслабване през 30-те и 40-те години на миналия век. Законодателството за храните, лекарства и козметика от 1938 година дава на Агенцията за контрол на храните и лекарства в Съединените американски щати, така наречената FDA, повече правомощия да регулира такива продукти. Продължаваща незаконна употреба и съвременни опасения. Въпреки всички регулации и забрани, динитрофенолът продължава да се продава и използва незаконно, често на черния пазар.
С навлизането на интернет информацията за динитрофенолът става все по-достъпна в днешно време. Медицинските специалисти и регулаторните агенции категорично не препоръчват използването му поради свързаните с това живото застрашаващи рискове. Изключително притеснително е, че динитрофенолът може да бъде закупен в определени уебсайтове в интернет или поне го дават наличен като такъв в асортимента на някои от сайтовете, които продават не само това, а и незаконно анаболни стероиди в България, но и не само в България. Моят съвет е да стоите далеч от това вещество, който и каквото да ви обяснява, че е безопасно или че е изключително ефективно, има причина то да е забранено за употреба за индикацията отслабване или загуба на тегло. Не малко хора, ако направите своят ресърч в интернет, може да видите, че са загубили живота си поради употребата на DMP за отслабване, закупено от определен вебсайт или от определен дилър на черно. Заключение. Историята на динитрофенола е ярко напомняне за опасностите от злоупотребата с химикали за отслабване. Той подчертава значението на основани на доказателства, безопасни методи за постигане на здравословно тегло и критичната роля на регулаторните органи за опазване на общественото здраве. Това е всичко за днешното видео, което ви прекара през изчерпателната история на динитрофенола, считан за най-опасният и най-ефективният фетбърнър в историята. Ако сте намерили този видеоклип за информативен и полезен за вас, моля натиснете бутона за харесване, споделете и се абонирайте за повече съдържание като това. И както винаги, пазете се и избирайте по-здравословни и по-безопасни методи и пътища за постигане на вашите фитнес цели. До нови срещи!